Това ден продължава с политическите ни разговори в рамките на предизборната кампания, която вече е към своя финал, а в неделя ще изберем и следващият 49-ти поред парламент. Георг Георгиев от ГЕРБ СДС е тук при мен. Здравейте, добре сте ни дошли. Добър ден. Как ви се струва предизборната кампания? Очаквате ли някакъв, кой знае какъв обрат сега през последните няколко дни, като интензитет, като компромати, ако щете, които евентуално биха се появили от едната или другата страна? Не знам коя е другата, ако говорим за... Основните ви опоненти всъщност, така да ви позиционираме, защото според последната социология, нали, виждаме паритет между първото и второто място и не е ясно до момента всъщност дали вие ще сте на първа позиция или продължаваме промяната Демократична България, ако гледаме социологията. Да, паритет с известен превес на ГЕРБ на тези 8 формации и 77 НПО-та, които се присъединиха към тях. Но така или иначе важното ще бъде... кой е с възможност да формира правителство. Аз смятам, че единствената политическа партия, която е заявила такава готовност, която има волята да го направи и която тръгва с тази заявка към българските граждани, е ГЕРБ. Защото нашите опоненти през цялото време се опитват да убедят как формирането на правителство няма да се случи или пък ако ГЕРБ е първа политическа сила, те няма да подкрепят такъв вариант за намиране на стабилност, което де-факто означава, че те отиват към следващи предсрочни избори. А конкретно на въпроса ви, да, от тях, за съжаление, очаквам всичко. Тоест, има още време, чакате си финала на кампанията, всичко е възможно, дори в последните тук 6 дни. Ние сме виждали огромни безобразия, включително в дните, забранени от закона за агитация, като деня за размисъл, самия изборен ден. В годините много опоненти са се опитвали да се изявят чрез такива в последния миг кампании, някакви анти-инициативи. От тези очаквам същото. Сега, ако погледнем социологията, последната такава на тренд, тази седмица очакваме да получим и другата социология на Галъп, но по отношение на социологията на тренд, в името на закона и моите ангажименти в момента в предизборната кампания, да кажа паспорта, социологическа агенция Тренд направи това проучване по поръчка на вестник 24 часа, посветено на електоралните нагласи на българите. Изследването е реализирано в периода 6 и 12 март тази година чрез пряко полустандартизирано интервю лице в лице с таблет сред 1005 души на възраст над 18 години. Продължаваме промяната са първи с 26,5%, ГЕРБ СДС с 25,6%, следвани от ДПС, Възраждане, БСП. И до тук спираме, защото там надолу под бариерата, 4%-вата бариера, остават Български възход, Левицата, Има такъв народ и други. Иначе казано, 5 формации влизат, паритета е ясен. В случая продължаваме промяната Демократична България с 0,9% е пред ГЕРБ СДС. Вие казвате обаче, можем да направим правителство. Други политически изследователи, които наблюдават процес, казват, кой е първи или втори, няма кой знае какво значение, защото мандати за мнозинство от победа на изборите, от първото място, достатъчно няма да има. С кого можете да конфигурирате едно мнозинство, от там редовен кабинет? С кои от тези други формации? Ние имаме поне няколко варианта, защото с никого не сме разчертали такива дебели разделителни линии, така както го направиха промяната. В крайна сметка, вие видяхте, че експертният кабинет, който предложихме в 48-я парламент, мобилизира достатъчно много гласове. 5 не достигнаха, ако трябва да сме коректни, но идващи от различни политически партии. Това се случи единствено и само защото ние водехме диалог с всички, без да се инатим, без по някакъв начин да поставим ултиматуми на останалите политически сили и техните представители, а напротив, предложихме списък от политики, предложихме антикризисна програма, предложихме варианти за излизане от тази катастрофа, в която в момента се намираме. Така че онова, което в момента на нас ни предстои, е отново разговори, които смятам, че можем да лидираме, ако получим първия мандат и да намерим къде държавата има интерес, върху който ние като партии, които сме избрани в крайна сметка за да формираме правителство, можем да намерим. С всички ли ще търсите диалог? Ако тръгна към третата, четвъртата и петата позиция, ДПС, Възраждане, БСП, с тях ще говорите ли и съответно с Продължаваме промяната, бихте ли опитали да водите разговори за общо управление или някакъв документ, който да ви обедини около общи политики и оттам да дойде и редовния кабинет? Ние ще поканим на преговори всички.
Без особено изключение. Ако... Ами, изключение единствено, вие видяхте, че дори с Възраждане, които имат антагонистично различни виждания от нашите и там не може да се говори за каквото и да е съгласие по определени въпроси, особено от външната политика, дори тях поканихме на разговори тогава, когато победихме на миналите избори. Политическата етика, интелекта, логиката, нормалността изискват това. Да, водим разговори, да, там където може да има съгласие го търсим, защото вие виждате, има определени теми, по които се откриват и плаващи мнозинства, така наречени в пленарна зала. Тъй, че може да няма официална коалиция или пък някакво споразумение, което да води до формиране на правителство, но това не означава, че не може да се стигне до разбирателство по определени въпроси. Най-логичното, което би могло да се случи, е с партии, които имат сходна визия, казвам сходна, не еднаква, като промяната по определени и геостратегически въпроси, защото видяхте, да, в последствие те много се различаваха от нас, например, когато гласуваха против модернизацията на българската армия, не влезнаха в зала за декларацията за Шенген, по бюджета имат огромни различия и от нас, и от Демократична България. Но аз не виждам защо Демократична България тогава, когато открият, че ние сме много по-разумния партньор, отколкото техните коалиционни, технически бих ги нарекал, приятели, защото тази коалиция си даваме сметка, че тя е чисто математическа. Тя е колкото да могат да кажат после, взехме повече проценти, защото двете по-отделно щяха катастрофално да загубят. Та, ако те успеят да се откъснат, да се еманципират от тази си роля на някакъв апендикс, на някакъв спасителен пояс, за който в момента са се заловили и решат да работят за държавата си, биха могли в наше лице да открият разум. Добре, ще говорите с всички, иначе казано, и ще търсите примера от достигането на допирни точки и политики, които да ви обединяват, каквито видяхме всъщност в 48-я парламент. Имахте наистина еднакви позиции, които доведоха и до гласуване и подкрепа на, например, решението да въоръжаваме Украина, позицията по отношение на Северна Македония. Това са, например, ви сте двете неща, които на мен ми... И компенсациите, ако си спомняте, компенсациите за Шенген бизнеса. Шенген е важно за вас, еврозоната също приоритет и за продължаваме промяната и демократична България. Да видим. Разсъждавате ли обаче на другата хипотеза, която по-скоро се прокрадва в медийното пространство, пак казвам, от политически наблюдатели? Сега тук при мен госпожа Стеркова от продължаваме промяната демократична България, кандидат за депутат, каза, ние ще предложим дори кабинет на малцинството. И оттам идва вече и хипотезата на анализатори, че това ще ви даде на вас възможността да подкрепите един такъв кабинет, обаче да бъдете едновременно и опозиция, която държи инструмента, в който момент си пожелая да свали едно или друго правителство. Същевременно обаче да подкрепите този кабинет и те да управляват, защото те няма как да ви върнат тази подкрепа в пленарната зала. Възможно ли е да подкрепите кабинет на малцинството? За мен кабинет на малцинството като цяло, тогава, когато разполагаш с не особено висок брой депутати, е една много амбициозна цел, доста рискована, както сама отбелязвате. В крайна сметка, стабилността е неясна тогава. Кабинет на малцинството. Първо, че е неясна, второ, че по никакъв начин ти не можеш да бъдеш сигурен, че собствената ти политика ще намери реализация, тъй като в момента, в който тя се намери в някакъв сблъсък с тези, които са подкрепили кабинета на малцинството, ти автоматично ставаш уязвим, така както и вие казахте. Ние си спомняме едни много налудни, бих ги нарекал, заявления от страна на промяната, когато казаха, че ние едва ли не трябва да им подкрепим на тях задължително кабинет, без да искаме каквото и да имаме участие в него. За нас формулата е само и единствено равнопоставено участие. Тогава отговорността е ясна, тогава е ясно по какъв начин се структурира политиката на този кабинет, ясно е кой носи вътре и персонално отговорността, което е, не мисля, че е по-малко важно за хората, които гласуват за този кабинет и го избират. Така че те могат всякакви заявки да правят. Но без ГЕРБ няма как да получи подкрепа един кабинет на малцинството, на продължаваме промяната демократична България. То е ясно, то е математически неизбежно. Няма как ГЕРБ да бъде заобиколена по който и да е начин. Тъй, че ако в момента се опитват да излъжат хората някак, че са способни да управляват сами, добре е да се види наистина социологията, която се обявява и до какви мандати тя води. Тогава ще стане ясно, че те няма как да управляват без подкрепа от ГЕРБ.
Добре, господин Георгиев, в оставащото ни време влизаме вече в темите и позициите, които се очаква България да взема по един или друг въпрос. Към това добавям и кризите, в които се намираме. Първо по геополитика. Вие в качеството ви на човек с опит като бивш заместник министър на външните работи. Позицията на президента Румен Радев. Нека да обсъдим и отново да ни кажете каква позиция ще защитава ГЕРБ СДС в следващия парламент. Ще арестуваме ли Путин, ако дойде у нас? Господин Радев отговори, въпросът в момента е безсмислен. Отношенията в момента между държавите членки на Европейския съюз и Русия не са такива, че да предполагат посещение на президента на Руската федерация. Така че въпросът в момента е безсмислен. Той, знаете, идва след като се издаде такава заповед за арест от Международния съд. Какъв е вашия коментар? Президента Радев вече известно време се затруднява в детерминирането на някаква позиция българска, която да е в унисон с общо европейската или с тази, която е приета от нашите съюзници в НАТО. В крайна сметка страната ни има международно правни ангажименти, от които не може да се дистанцира. Или поне не може да го прави вечно. Аз наистина се надявам, че едно стабилно бъдещо редовно правителство ще заеме ясна външно-политическа позиция. Но така или иначе има решения, които Народното събрание взе. Те касаят военната, военно-техническата помощ за Украина, нашите ангажименти по модернизация на армията, ролята, която България трябва да изиграе най-накрая, за да може да се присъедини към Шенген и към еврозоната, критериите, на които трябва да отговори. За съжаление, не го прави в момента заради инфлацията и дефицита, които кабинета Петков ни оставиха. Но така или иначе, президентът трябва да си дава сметка, че всичко, което вече се случва, по един или по друг начин, чрез служебното му правителство, е негова отговорност. Казвам по един или по друг, имайки предвид, че всичко, което става в момента в държавата, вече е на неговата сметка. Смятате ли, че се преминава границата в действията на служебния кабинет, своеобразно и в изявленията на президента Румен Радев? Връщам ви малко по-назад. Първо за евентуални енергийни санкции, че България ще наложи вето, ако Европейския съюз поиска такива енергийни санкции. След това вече по-напред във времето, докато управлява служебният кабинет, няма да изпращаме оръжие в Украина. Та до преди на 23 март, буквално преди два дни, Радев заяви от Брюксел, ангажираме се само с наряди за наши партньори, не за Украина. Какво мислите? Минават ли са някакви граници и ще има ли последици в чисто имиджов план за България? Може да има в Европа и НАТО. Може да има в имиджов, може да има в политически, защото тогава, когато си част от една общност, не може само да искаш от нея. Тоест, аз затова казах и реферирах към ангажименти, които ние имаме и в рамките на Европейския съюз и на НАТО. В крайна сметка, решението, с което Народното събрание задължи Министерския съвет, беше да се направи анализ на възможностите, с които ние можем да съдействаме и съответно те да бъдат приложени. Така че ние не можем вечно да избягваме темата с по-активната наша подкрепа. Най-малкото от страна на това, че очакванията към България след кабинета Петков се засилиха. Не за друго, а защото доста дълго време изгубихме ние в лъжи. Тези лъжи, ако бяха по правилния начин изведени в публичното пространство и да се разбере, че всичко с нашата помощ фиктивна, както тогава се опитваха да я изкарат, но в крайна сметка през посредници достигаща до Украина, но не и безвъзмезно. Та ако тези лъжи бяха достатъчно на време разконспирирани, щеше да стане ясно, че в крайна сметка България е можела да извлече доста дивиденти и за себе си. Например, по тези тристранни договори, чрез които тя да предостави остаряло оборудване, но съответно пък насреща да получи ново натовско такова. Значи тук е много, как да кажа, многостранен е въпроса, много интереси бяха засегнати, включително тясно български. И все пак, по тази ос за войната в Украина, позициите, които президентът Радев заема през последните месеци, смятате ли, че тя може да бъде обединителна за вас и за основните ви опоненти в тази битка за 49-я парламент? Продължаваме промяната и демократична България. Позицията препокрива ли се? Аз не мисля, че промяната имат някаква консистентна политика по тази линия, защото не напразно казах лъжите, които те имитираха в публичното пространство. Те излязоха и за своя декларация, си спомням по време на 48-я парламент. Ние не знаем. Гласувахте обща такава, след това всички заедно. Вие също имахте. Те гласуваха по натиска на ГЕРБ. Ако ГЕРБ не беше взела активна роля,
включително и в 47-я парламент, когато спомняте си, те не допуснаха в зала решението за предоставяне на военна помощ за Украина. Впоследствие в 48-я парламент отново те нямаше да имат роля, ако ние не бяхме изработили и предложили вариант. Но тук проблем е техния не само витиеват, техния абсолютен отказ от това да кажат в крайна сметка какво са правили. Тук говорите за Продължаваме промяната или за Демократична България, или за двете формации, които днес са една предизборна коалиция, защото е важно. Те вече са един субект. Така че в момента, в който. Защото Демократична България много настояваха за позиция, за гласуване. Ама вижте колко е странно. Демократична България станаха част от коалиция, в която лидираща роля, по-голямото тяло, е Продължаваме промяната. Която Продължаваме промяната, спомняте си по какъв начин третираше този въпрос. Те не признаха имаха какво са правили. Имаха и други коалиционни партньори. Така е, но в крайна сметка, ако ти наистина, така както се прокламираш в момента, че си спасителя на Украина, нямаш смелостта да излезеш и да кажеш, ей, това са нашите виждания, това е нашата идеология, ние това подкрепяме. Те ще калкавеха, криеха се, очевидно след са били ще под натиска на БСП. И Надежда Йорданова от Демократична България, вече част от коалицията Продължаваме промяната Демократична България. Затова били ли са в ситуация и напрягало ли ги е това като формация от една обща управляваща коалиция за позициите, свързани с войната в Украина? Само едно изречение, за да олицетворим какво всъщност е тази коалиция. Онзи ден, ако не се лъжа, дали не беше пак във вашия ефир, не, в друг, господин Лорер, който е, знаете, част от ръководството на Продължаваме промяната, той се обърна към БСП, казвайки им, че най-страшните неща в България са се случвали тогава, когато те са били първа политическа сила. Най-страшните в икономиката, в финансите, в бюджета. Не спомняйки си, че до вчера те с БСП бяха коалиционни партньори. И именно тук се крие и отговора към въпросите за Украина. Те до вчера бяха в една коалиция, в която БСП имаше лидиращата роля по-скоро за външната политика на държавата. Промяната се опитаха да интерпретират по друг начин фактите, което обаче се оказа лъжа. На финала бюлетината номера имам предвид и защо хората да се доверят на вас. За това, за да няма повече политическа шарлатания, която да води държавата по пътя на регрес вместо на стабилност, който отново само ГЕРБ може да възстанови с номер 2 на 2 април. Благодаря ви, успех до финала на предизборната кампания. След малко, уважаеми зрители, Надежда Йорданова от Продължаваме промяната Демократична България с сходна тематика въпроси и отговор на това, което си говорихме и с господин Георгиев до момента.